ушите, разкодиращите механизми. Какво разкодират нашите уши? Какво са нашите уши и защо са толкова важни? Днеска избрах да говорим за ушите. Благодаря ви, че отделихте част от времето си, за да може да чуете и ако искате да пишете въпроси по тази тема с ушите. Така че близкия час ще си говорим за ушите, ще ви дам изключително интересни упражнения, с които да помогнем за това как да направим баланса в нашето тяло. Така че добре дошли отново. Добра вечер на всички. Започваме с това, ако ушите ни... Ако всичко е наред с ушите, то е ясно, че ние чуваме външния свят. Това е един от сензорите, който е изключително важен в нашето тяло. Очите, ушите, знаете, вкуса, обонянието, тактилността, това са пет сетива, сензори в нашето тяло, в което ние реално погледнато обобщаваме и обединяваме като наречено това нещо интуиция. Дадено ни е това нещо, за да може да опознаваме света. Ако не може да го опознаем с един сензор, ние веднага включваме другия сензор. Така че днес ще си говорим за ушите. Ако се появат някакви дразнителни шумове в ушите, ние започваме да не може да използваме този сензитивен елемент, тогава е хубаво да разберем какво причинява това нещо. Затова едно от нещата, които днес искам да засегна, е всъщност как обработваме информацията от ушите. И защо, когато тази информация не достига в чист вид при нас, ние страдаме от това нещо. Тоест, ако ушите изпълняват своята роля, информацията, която достига и която ние обработваме, ще бъде изключително полезна за нас и ние ще отключиме всички способности, които като цяло сме си запланували, когато сме дошли на тази планета. Обаче се появява един момент, в който нещо ни пречи това нещо да се случи. И ние много често самите сме си виновни, както се казва, и обкръжаващата среда, естествено. Обаче тя зависи от ролята, която ние самите играеме в тази игра човечество. Така че ако се появят по някакъв начин болки в ушите, звъненето, което днеска искам да го, така да го разгледаме малко по-дълбоко и обстойно. Ако се получи звънене, пищене, този бял шум, който е розов шум или какъвто да е тънък шум, пищене в лявото, в дясното ухо или в двете едновременно, трябва да знаете, че си има причина за това нещо. Ако това не е физиологична причина, т.е. не е, да кажем, от травма, нараняване на ухото по някакъв начин отвън, ако е нараняване следствие на катастрофа, физиологично. Нали, ако всичко е наред, е хубаво човек да разбере, да отиде в приличния си лекар и да разбере, нали, дали това нещо не се случва по някаква, с някаква физиологична причина. Ако това нещо е окей, няма такава причина човек да се притеснява, тогава второто нещо е, че тези финни вибрации, които аз се надявам, че всеки един от вашето ум се включва и наблюдава този лайв, ги получава. Това означава, че те идват от духовния свят. Това е настройка, приятели. Много често това нещо идва с причината да ни каже какво всъщност да настроиме в себе си. Какво е нещото, което е толкова важно, за да може да му обърнеме внимание, защото този сензор е изключително важен. Японците имат една готина поговорка, която казват: очите са за през деня, а ушите са за през нощта. Нещо от този род беше. Което означава, че когато се събудим и си отворим очите, ние виждаме нашия свят през деня и го обработваме. Най-често информацията се обработва с очите. Обаче, когато слънцето залезе и когато стане тъмно, всъщност сензитивният орган, който идва наяве като цяло, е ушите.
Така че ушната мида, както виждате, всеки има такава, служи за това да дирижира, т.е. да управлява, да усилва сигнала на звука, който ние приемаме от външния свят, обаче той отива вътре. Имаме едно второ средно ухо, след това имаме едно вътрешно, което е една спирала от две турбички, си ги представете една в друга, с едни клетки, които са мъхисти, които пък са свързани с неврони, и тази информация се преобразува и отива до централния, т.е. до части на нашия мозък, за да може да изчисли тази информация. И сега тук става много интересно, защото ако ние сме в среда, в която е изключително шумна, да кажем, една от травмите, които може да си причиним, това е акустична травма, която е прекалено много силен шум, звук. Тогава ние търсим след това това пищене в очите се появява, когато се прибереме в къщи, се получава едно зонтене, бумтене, защото ние сме настроени на тази вибрация и целият ни апарат, нали, търси тази вибрация, която всъщност човек трябва, за да може да мине в балансирано състояние, трябва да успокои. Да успокои състоянието си, а за това нещо си иска време. Когато отиваме на силна музика, да кажем, всеки един от нас най-вероятно е бил в близо до тон колона, знаете, че после когато се прибереме, пищат ушите, нали, и едно бунтене се получава. Точно тук е интересното, защото тук е много важно каква информация обработва мозъка. Ако ние не искаме и спреме даден тип информация, ако ние искаме да я чуеме тази информация, всъщност ние ограничаваме нашия мозък, т.е. невроните, ограничаваме да обработват тази информация. Точно това е една от причините, която много често ние хората, не искайки да чуеме нашия партньор или нашия роднина, какво има да ни каже, майки, бащи, синове, без значение, всъщност ние не знаем, обаче ние се ограничаваме в този вариант. И тогава всъщност променяме ухото. Ухото на човек, както знаете, те са различни. И то има много интересна закономерност в това, коя част от ухото отговаря за коя част на тялото и за какви способности на човека. И когато човек се ограничи от това да слуша, да чува, защото ние чуваме с ухото, обаче слушането е в сърцето. Ако ние игнорираме този момент, тогава нашето ухо почва да се видоизменя. Защото горната част на ухото отговаря за ума, за умствената част. По същия начин гравитацията ни е направила това нещо. Средната част отговаря за тази част на тялото. Даже по-любопитните от вас най-вероятно са забелязали, че то прилича на ембрион и всъщност има абсолютно всички точки по нашето тяло, т.е. по органите в нашето тяло са проектирани. Китайската медицина, акупунктурата се занимава с тези неща. Всъщност имат, да кажем, надисни канали и отражение, проекция на самото ухо. Всички органи в нашето тяло се намират на ухото ни. Всъщност ние така излизаме от тялото и всъщност излизаме навън, опознаваме света с нашите уши. Защо, приятели? Защото ухото е изключително важно. Принципа на елемента етер, органа, сетивния орган е ухото. Т.е. етера ние го познаваме и го възприемаме чрез ухото, не чрез очите. Защото очите са, така да кажем, най-сензитивният орган в нашето тяло. Обаче ушите са нещо друго, защото си представете абсолютно всички точки на нашето тяло. Ако сърцето ни, ако белия дроб, черния дроб искат, стомаха ни, ако иска да чуе нещо във външния свят, той се намира ето тук, точката му е някъде тук. Има карта на ушите и там ги има всички органи. И затова, когато има някъде заболял орган, много вероятно е
ние въобще да не искаме да чуеме дадено нещо в окружаващия ни свят. И това да е причината ние да запушиме каналите, от която да страда и нашия орган. Затова е хубаво, приятели, да наистина да овладееме слушането, чуването първо на първа ръка. Чуването, след това да започваме да слушайки, да чуваме това, което всъщност е същността и истината в вибрацията и в звука. Защото всеки предмет, всеки енергиен предмет на планетата Земя, той има един специфичен звук, който, ако ние го знаеме, ние влизаме във връзка с него. Тоест, знаете, не знам дали сте чели, но има теории, които казват, че пирамидите, Хеопсовата пирамида и тези пирамиди около Хеопсовата са направени с помощта на пренасенето на камъните, тежките камъни, които тежат по над 2 тона, с помощта на звуци, на ултразвук. Това е една от причините да се твърди това нещо, че никъде няма нито един, а се твърди, че са ги карали по Нил, далече от са ги взимали. Всъщност никъде не са намерили по течението на река Нил, дълго време са ги строяли, обърната, да кажем, платформа, кораб, така че да има доказателства за това, че са пренасени отдалече с помощта на кораби. Всъщност едно от твърденията, че са пренасени с помощта на звук. Така че звукът е изключително важен и разкодиращите механизми за звука в нашето тяло, затова органите за да са здрави, приятели, се намират точно в ушите. Защото, пак казвам, сензитивният орган ухо на елемента етер, който е космоса, вие знаете, има един орган, който е възпроизвеждащ, и това се нарича уста. Тоест органа, който възпроизвежда действието, се нарича уста, а органа, който на етера, на елемента етер, а органа, който е сензитивният орган, е ухото. Тоест, защо са ни две уши? Двете уши са точно за да може да чуваме, да слушаме повече звукът и да говориме по-малко. Една уста, две уши. Точно така, две уши. Така че, ето го и другото нещо, което е изключително интересно. Двете уши имат вътрешно ухо, което ви казах, тази спиралка, което е всъщност нашия вестибуларен апарат. Нашия вестибуларен апарат, приятели, е точно там, е тук в главата ни. Когато имаме проблеми с това, залитаме, не може да пазиме равновесие, просто трябва да знаем, че проблемът е в ушите. А много често това е в това, че ние не чуваме. Ние не чуваме какво има да ни каже външния свят. Този свят, който е всъщност нашето огледало. Аз искам да ви прочета нещо, което съм си извадил от Халил Джубран. Това е един ливански поет. Вие го знаете, той е изключително известен. Един от любимите ми. Той казва така: ако отвориш очи и се взреш, ще съгледаш образа си във всички образи. Ако истински отвориш уши и се вслушаш, ще чуеш собствения си глас за всички гласове. Изключително, ние сме говорили не един път за това, че всичко, което виждаме в нашето ежедневие, това сме ние, това са нашите отражения, хората. И в този случай, тук вече вдигаме нивото и всъщност се появява всичко, което чуваме, са нашите гласове. Много интересно е да разбереме принципа, защото очите ни виждат външния свят. Обаче ушите ни са свързани с това, когато няма светлина, и с това какво се случва във вътрешния ни свят. Което е изключително интересно, и затова когато понякога започнат да ни бръмчат ушите, по-скоро
Нека да се замислиме къде има дисбаланс в нашето тяло, в нашите органи като цяло. Може би трябва по някакъв начин да сме по-любопитни да разбереме каква е проекцията на органите ни върху ушите, къде се намират. Защо ухото ни горе по-голямо? Защото горната част, примерно, се занимава с ума, с мозъка. Защо тази част, средната, примерно, е по-голяма? Защото там са в средата, в средната част на нашето тяло органите. Защо месестата част, примерно, е по-голяма при някои хора? Това е, също си има принцип, който е свързан с земята, с това хората да получават, хората, които са ориентирани към това да си похапват по-добре, склонни към напълняване, с това да имат материални неща на този свят, са с по-голяма част тук, долната част на ухото. И същото е, хората, които пък имат по-големи уши, са хора, които са по-щедри, които повече дават на другите хора. Тези, които имат по-малки уши, повече са затворени в себе си. И тук е интересно да спомена, че всеки един човек, това го казва Бен Садуна, нашия учител, че всеки един човек в този живот, в който живее, има възможност, наблюдавайки органите и тялото си, да промени, той споменава и за носа, и за ушите, че има възможност да го промени това нещо в живота, в който живее. Бен Садуна казва, че носът ни е университета, ушите пък са усилващия елемент, който дирижира това каква информация, каква кодирана информация ние да получиме и с каква кодирана информация да направим така, че да отключиме нашата способност. Ако, примерно, имаме болка в ушите, т.е. това вибриране, това бръмчене в ушите, пищене, така сериозни неща, е хубаво първо да минем през лекара, за да може да разбереме дали съответно нямаме инфекции вътре, дали нямаме стесняване на кръвоносните съдове, възпаление може да има, може да има травма, аз ви казах, акустичната травма, която е от силни звуци и шумове, и тези неща, ако има примерно прекалено много химикали, т.е. хапчета, медикаментозно, също могат да се увреждат пътищата. Ако имаме повишено кръвно налягане, повишено кръвно налягане, също е възможно да чуваме такива звуци, така че е хубаво първо да се мине през лекар, за да може да разбереме малко повече за това какво се случва в нашето тяло. Но веднага ви давам упражнението, което може да си помогнете и да го направите в домашни условия. Когато имаме такова бучене, бръмчене на ушите, е хубаво, и то лекарите най-често казват, че това се появява от, всъщност може да се появи от стрес. Тоест, стрес, депресия, ако работиме в такава шумна среда, нали, сред изключително много напрежение, може да се повлияе и това да се стеснят артериите, за да може кръвоносните съдове, за да може тогава кръвното налягане се повишава, тогава ушите започват да пищат. Затова ето ви го упражнението, бръмчене, чела съм го заглавил, не знам дали е бръмчене в йога, смисъл дали се казва сърчела, но аз го правя така, докато голяма част, ако ходите на йога, ще ви казват да изпълнявате звука ОМ. Звука ОМ с затворени, с запушени уши. Това, което при мен работи изключително силно, е когато бръмчиш, езика леко напред, издаден, и почвате да произвеждате тези звуци. Когато направите този звук и си запушите ушите, ще усетите как
вътре в главата, цялата ви глава се изпълва с един звук, който резонира в обратна частота на това, което е във вашата глава. Така всъщност вие може да успокоите изключително много състоянието, в което се намирате. Така, Теди пише от 15 години с имплант в едното ухо. Постоянно съм в шум в ушите. Да, с имплант е възможно. В смисъл, целта в твоя случай е да разбереш дълбоката причина защо това нещо се случва. От коя страна е? Ако е от дясната страна, много често, това е моята дясна страна, камерата може би е показва обърнато, когато си от дясната страна, шумовете много често са свързани с връзка с външния свят, с бъдещето, с мъжката енергия. Защо имаме два вестибуларни апарата на ушите вътре в главата ни? За да може да направим баланс между тези два свята. Едното е мъжката енергия, другото е женската енергия, едното е бъдещето, другото е миналото. Защото смисъл е да сме тук и сега. Много, много е важно да разбереме откъде е дълбоката причина, за да се случи това нещо. И да направим баланса между двете енергии. Сега искам да ви дам още едно упражнение. Ще обърна камерата. Ето това упражнение е асан, който се нарича поза дърво. В йога това се използва за балансиране и за баланс, за равновесие. Тази асана, дълго време, когато стоиш в тази поза, тя има три етапа. В тези три етапа последния са затворени очи. Всъщност хората, които не могат да го направят, това означава, че имат дисбаланс във вестибуларния апарат между лявата и половина и дясна половина на тялото, в случая как разбираме света, в който живеем. Така че има много други балансиращи асани, се наричат в йога, които това, което видяхте, го правят първо с единия крак, след това с другия крак. Ако не успеете веднага да направите това нещо, без да дигате ръцете нагоре, хубаво да сте близо до стена. Практикувайте го всеки ден. Изключително важно упражнение за баланс на енергиите. Т.е. да нямаме процеса на залитане наляво-надясно, да може да се чувстваме балансирани и хармонични. Първо го правим с единия крак, след това го правим с другия крак. Това е подобно упражнение, само че се случва с звука, с вибрацията, само че работи вътре. Виждате ли? Първо работиме вътре, след това на физическо ниво е възможно да работим и навън. Т.е. имаме изключително много методи, аз ще ви дам след малко и други упражнения, които да ползвате, за да може да излезнем от това небалансирано състояние. Защото в случая ние разбираме всичките, че ако сме балансирани, ние лесно ще преодолеем всичко, което ни се случва в нашия свят. Включително и в момента тези процеси, които се случват на планетата Земя. Аз самия преди, когато започнах темата, аз самия получих шум в ушите, разбрах откъде са, свързани с духовния свят, разбира се. С помощта на това упражнение изчезна всичко и се балансира. Така че направете си го, правете ги тези неща, за да може да балансира. Нашия организъм е изключително интелигентен и той ще направи баланс. Вие ще го усетите вътре. Тогава една част от информацията, много е важно как обработваме информацията. Когато се успокоиме,
една част от мозъка веднага взима информация от друга част и се заменят, за да може да сме в хармония, в баланс. Ние непрекъснато тялото ни компенсира. Знаете ли колко много компенсации прави непрекъснато, докато ходим в движението? Това е с мускулатурата. Тоест, и това се ръководи от вестибуларния апарат. Сложиме една, примерно сложите си или сложиме чанта от едната страна и тялото веднага компенсира с изравнителни процеси в цялото тяло, от цялата мускулатура. Затова ние изкривяваме тялото си. Изкривената походка веднага рефлектира в шум в тялото, което се появява в ушите, за да може да ни каже изправи се. Изправянето съответно става от шийните прешлини. Първо ние трябва да изправим шийните прешлини, да изправим посоката, което от своя страна изправя гръбначния стълб. В същото време, за да имаме прав гръбначен стълб, включително даже и походката още от малки, когато сме започнали да ходиме, ако сме били дюстабърли, ако не са ни хванали на време, да може да ни дигнат свода, включително даже и в момента може да се правят такива упражнения, равномерно ходене със специални упражнения, за да може да изправим гръбначния стълб. Изправим ли гръбначния стълб, тогава гръбначния стълб веднага казва на вътрешните на ушите, на вестибуларния апарат, мозъка, който обработва информацията. Ние сме окей, сега сме по-добре. Иначе непрекъснато получаваме шум в ушите някъде, ако медицината напредне и направи така, че да почне да сканира коя част от ухото ни е, така да се каже, по-чувствителна като точка, като топлина, ние ще разбереме всъщност къде имаме проблем вътре в тялото, за да може да го изправиме. Нашето тяло, нашата кожа буквално е като екран. Ако ние се научиме как да я четеме, ние много лесно ще може да балансираме всичко в нашето тяло. Така че, така, благодаря ви, приятели, че се включвате. Ани пише, здравейте, здравей, Ани, каква е причината в едни ситуации да чуваме отлично, а в други да се напрягаме, да слушаме? Тук е много интересно, защото много често, ако ние не искаме да чуваме дадена информация, ние не слушаме, не чуваме. Обаче, ако е хубаво за нас да я чуваме, тя не случайно се случва за нас, защото имаме да работиме с нея, обаче ние пренебрегваме, тогава последствие тя се появява пак пред нас. Целта е да може да си вземеме поука от това нещо, с какво да работиме. Първо започват сигналите по този начин бавничко, лекичко, бавничко, лекичко, но после се засилват. И тук знам, че не е по темата, която пишеш, но ще направим връзка, ще разбереш. Ако ние разбереме с коя от информациите да работиме, тогава, ако чуваме другите хора, тогава, когато говориме към други хора, те ще ни чуят. Ако изпитваме усещане, че другите хора не ни чуват и ние трябва да повишаваме тембъра и гласа, това е само защото ние разбираме, че те не ни чуват. А те не ни чуват, защото ние някъде не чуваме. Тоест пренебрегваме нещо, което други хора или звукова система иска да ни каже. Защо? За да може да си отпушиме ушите или този център, за да може мозъка да почне да обработва тази информация, от която имаме нужда. Иначе той закърнява, понеже ние я блокираме. Точно това се случва, когато даже в един случай чуваме отлично, в други се напрягаме да чуваме. Ако, да кажем, някой от ситуациите не е за нас, тогава почваме с любопитството. Като започваме да напрягаме слуховия апарат, тогава много често ние завъртим едната глава и чуваме, но то е породено от любопитство. И много често ние използваме различни
различните... Имаме различна чуваемост от лявата и от дясната страна, в зависимост от това как сме развили добре едната и другата енергия. Тази, която е отговорна, примерно, за бъдещето, тази, която е отговорна за миналото, коя сме потиснали. Дали пренебрегваме много често бащиния принцип от дясната страна или пренебрегваме женския майчиния принцип от лявата страна. Това е хубаво човек да започне да си задава тези въпроси, за да може да разбере повече за баланс. Петя пише: аз съм си родена увредена, лява половина на главата, дори не усещам какво ли значи да кармично мислиш, че може да бъде от минал живот, който си е за дълга тема. Петя, ние се познаваме. Не е важно какво си претърпяла в минал живот. Важно е какво си тук и сега. Харесай се. Харесай това, което си тук и сега. Намери хубавите неща в себе си и ги развивай. А не намирай проблема. Защото, така или иначе, всички хора се раждат с някакви дадености, с някакви, как се казва, дефекти, в които по един или друг начин, назад във времето, или кармично, или от поколенията, или чистиме рода, тези неща непрекъснато се случват при нас хората. Затова съвета ми е: концентрирай се изцяло, включително към позитива. Тоест, никакъв случай към негатива. И виж какво може да промениш. Петър Дънов го е казал, че ние може да промениме ушите и носа си. Ако носът ни е крив, ние може даже да го изправиме в един живот. Но това се случва с принципа, в който ние притихваме. Тоест, както казва и Слава Севилкова, ние сме по-ниски от тревата. И всъщност имаме смирение. Т.е. когато сме с мира, тогава имаме възможност да се докоснем до изцелителните процеси и божествените енергии, които да ни помогнат за това нещо. Т.е. да ни дадат прекия път, шорткъта, в който да го направим това нещо. Непрекъснато трябва да го има този диалог. А съвета ми към теб е непрекъснато да се обръщаш към женската енергия. Усвои женската енергия. Миналото, принципа на майката. Влюби се в принципа, женския принцип на майката и го развивай и се заслушай и се заслушвай по-често в лявата половина. Не казвам, че ще стане бързо, без никакви апарати, защото в момента има слухови апарати, има, как се наричаха, маски, някакви се наричаха, такива, които са звукови маски, които да могат да блокират, слагат се, нали, с такъв шум, даже ги правят индивидуални, за да може да блокират такъв шум, който се появява само от едната страна, или от двете страни. С цел човек да може да игнорира този звук и да почне да чува другите звуци, защото иначе това е прекалено травмиращо за него. А в случай с слуховите апарати, които поставят хора като теб, е само за да може да увеличи сигнала на звука, който да е повече от шума, който се получава. Ако има... Ние с тебе не сме си говорили дали имаш шумове в ушите, но всеки човек има. Аз съм сигурен в това нещо. Когато се замисли и се концентрира в този шум, ето още едно от практиките. Медитативно, когато си затвориш очите и влезнеш във вътрешното царство в себе си, тогава се разходи нагоре-надолу, свържи се с органите, свържи се с петте елемента, свържи се с водата, свържи се с земята, с въздуха, с огъня, с етера в тялото си,
свържи се с всеки един орган в тялото и той ще ти даде информация. Тогава го чуй през ухото си. Тоест, направи го този процес вътрешно за себе си. Не дей да мислиш за външния свят, защото външния свят, аз ви казвам, той е с очите. Ние получаваме информация от външния свят и външния свят ни програмира с очите си. Нощния свят ни програмира с ушите. Надявам се, ще имаме възможност да си поговориме за това нещо. И понеже казах нощния свят и дневния свят, съм ви приготвил нещо изключително любопитно. Човекът се казва Джим Уилсън. Този човек е записал звука на щурците. След това се е сетил да го забави. И когато е направил това нещо, аз сега ще обърна камерата и ще ви пусна да чуете какво се случва, когато е записал звука на щурците и го е забавил. И в момента това, което ще чуете, е наслагване на щурците с забавеното, с забавения запис в едно. Така. Шах, нали? Шах с пешка. Този човек е успял да улови звука на щурците, да забави музиката и всъщност се е получил един ангелски хор. Изключително любопитно и интересно. И всъщност се оказва, че щурците правят този звук само когато е топло, в летните августовски, да кажем, юлски, августовски при нас месеци, когато температурата е над 18 градуса, когато си търкат крилете, а не каката, в тази честота, реално погледнато, те създават условия на растенията и на дърветата да растат по-бързо. Забързват растежа на растенията. Когато той го е забавил, се получава този ангелски хор, който е изключително хармоничен в Вселената. Аз не познавам човек на планетата Земя, който да не харесва щурците, как пеят. Не група щурци, и те ги харесваме. А когато отиде в природата да чуе щурец или ансамбъл щурци. Това е изключително, защото една от причините, поради които ние бързо да се наспиваме в такива селски, извънградските условия, обстановки, е точно щуреца, защото ангелите ни пеят и вечерта, всъщност, тялото ни регенерира много по-бързо. Това е една от причините, когато сме навън, на село, извън градските условия, когато има много щурци, това да действа регенериращо на нашите клетки. Така че това беше нещо изключително любопитно, което исках да спомена, но няма как да го чуеме, ако не искаме да го чуеме. Ако сме в градски условия, няма как да го чуваме това нещо. Ние трябва да отидем в природата, за да го чуваме това нещо. Така че, приятели, към природата, при щурците. Какво да правя, когато това, което чуваме, не ни допада? Въпреки проблема ми да не чувам добре с едното око, чувам винаги това, което не ми хареса. Когато нещо не ми хареса, шума винаги се усилва. Ами направи го така, че да ти хареса. Как може да стане това нещо? То е ясно, че
ако това нещо не ни харесва, това означава, че ние го правиме към някой друг. Това сме го говорили. В смисъл, само трябва да намериме към кого. Ето тук е голямата, големия принцип в живота, който много често, когато хората идват при мен и казват, не, това не работи, какви са тези глупости, и после последствие всъщност разбират, че това е най-голямата истина. Не ни ли допада, означава, че ние го прилагаме към някой друг. Това означава, че Вселената ни праща този човек, за да ни даде информация, да първо да разбереме, да спреме да го правиме, или ако сме го правили в миналото, то да го изчистиме. Защото една част от приятели от жуженето в очите се появява от, наричат се кабели, енергийни кабели, енергийни връзки. И много често в радиестезията ги махам тези работи и тези неща. Тези енергийни връзки са между хора, с които сме свързани. По този енергиен кабел, по тази енергийна връзка може да тече енергия. Много често това звънене, едно такова слабичко хубаво, може да е свързано с партньор, с близък човек. Когато е по-дълго усещаме, може да е свързано с негативна такава енергия. Ако е от лявата страна, е свързано с вътрешни процеси в нас. Ако е от тясната страна, е свързано с външни процеси, които се опитват, ако е по-ниско долу, се опитват да вземат от нашата енергия. Ако е по-високо, означава, че друго духовно същество иска по-висока иерархия, иска да се свърже с нас. За всяко нещо си има смисъл. Всяко нещо е кодирано. Истината е, че ние, човеците, трябва да намираме начин и път, за да може да разбереме повече как работят тези неща. Така че, виж към кого можеш да промениш, към кого можеш да промениш, за да може да почне да ти харесва това нещо. Ако спре да чуваш тези неща, значи си отработил това нещо. Мони пише, добра вечер. Добра вечер, Мони. Благодаря за темата, как да слагаме филтри на ушите за негативните неща, които чуваме всеки ден и неволно ги чуваме и не искаме да го поемаме, независимо от защитите. Това е супер въпрос, благодаря ти. Увреждането на ушите става, когато шума е прекалено много. Акустичното увреждане е, когато шума е прекалено силен. За да може да запазим нашите уши, когато отиваме и да работим някъде в места, които са изключително шумни, е хубаво да предпазим ушите си. Нали, тук енергетиката с енергийни символи, рейки, ще помогне, но в последствие. На физическо ниво няма как да помогне, затова е хубаво да имаме филтри на ушите, затова много често се слагат шлемофони, включително и тапи за уши, включително и такива тапи се наричат помуци, пропити с восък. Това го има в наистина го има в характеристиките и длъжностите на хора, които отиват да работят на такива шумни среди. Същото важи и в този вариант. Много често децата крещят около нас, но хубаво е ние да сме бдителни, т.е. да не позволяваме на децата да ни крещат в ушите, защото това е травма. Така че ние самите трябва да сме в нещата, в нашия живот. Ако не искаме един човек, ако един човек ни повтаря непрекъснато едно и също нещо, което не ни харесва, единственото, което може да направим, е да го спреме. Т.е. да направим позицията, да се позиционираме ние, обаче без да го увреждаме него, без да го обиждаме с лоши думи. Просто му кажи, че си много сензитивна и ако продължи така, ще трябва да ти говори от 3 метра 4. Нещо измисли, обаче не оставяй в позиция, в която да се травмираш ти. Защото това веднага променя обработката на информация в главата, което променя тотално твоята геометрия, което автоматично, създавайки тази травма, започва да се записват синапсите в главата ти, какво имаш да отработваш, защото това е травма. Получим ли травма, ние трябва да отработим. Защо?
защото сме причинили щета на тялото. Ние управляваме тялото. Кой е виновен? Ами шефа на фирмата, шефа на организацията. Всъщност, ако не се справим добре с управлението на тялото, ние трябва да го платим това нещо. И то се случва най-често, когато страдаме, когато изживяем тази болка и тялото ни го показва. Надявам се, ти отговорих. Ани пише, за основа на функция на ушите се смята да чуваме, но какъв е дълбокия смисъл тялото ни да има ляво и дясно ухо и каква е връзката с вътрешния диалог? Смисълът е да направим баланс. Аз мисля, че пак отивам към вестибуларния апарат и сензориката, защото сензора на тялото е връзка с етера. Това е изключително важен елемент. Долу в информацията на ивента съм пуснал една медитация, която е изключително важна за връзката на нашето тяло с елементите. Тези пет елемента. Ушите имат изключително важна роля. Примерно, ние чуваме от порядъка на от 16 Hz до 22 Hz, 22 000 Hz. Кучетата чуват 40 000 Hz. Котките 70 000 Hz, казвам до. И рекордьори са прилепите, акустиката там е до 98 000 Hz. Но смисълът е да чуеме етере, да чуеме божествените звуци, това, което ви показах с щурците, защото е уникално. Дълбокия смисъл е наистина да разбереме, да направим баланс между лява и дясна система звукова, минавайки през мембраната, през тъпанчето, през мембраната, през вътрешното ухо, да получим информация, за да може да я обработиме, да отключиме всъщност смисъла на това да минем през петото измерение, което всъщност е баланс на енергиите. Ако ние нямаме баланс на ляво и дясно в тялото ни, мъжката, женската енергия, всичките неща, които са в дуалността, в която живеем, ние не можем да минем петото измерение. Ясно е, че сме достигнали до информация, че четвъртото измерение е времето. Но в случая това е една подготовка на човека да почне да балансира себе си в двете енергии. Това е за мен лично смисъла да имаме ляво и дясно ухо, да получаваме информацията от заобикалящия ни свят, което всъщност е етера. Да обърнем повече внимание. Не да говорим и да влизаме във всяка манджа меродия, а по-скоро да чуваме повече. Да слушаме и слушаме с сърцето. Така, ни пак пише, какво е мнението ти за почистването на ушите? Да, благодаря ти за въпроса. Част от ушите са пълни с ушна кал, с всякакви външни неща, които ако забравим да ги почистиме, може да си останат там. Това влушава нещата и добавя шума в ушите, защото тялото започва да усеща. Пак ви казвам, това е диригент, това е локатора, ехото, това е усилващия звук. Всичко, което се случва около него, е изключително сензитивно и го предава навътре. Ако имаме твърда частица или ушна кал, това се предава навътре и мозъка започва да обработва информацията или да не обработва информацията. Така че, ако имаме дисбаланс на такива външни елементи в ушите, веднага ние започваме да се накланяме, вестибуларният апарат започва да ни измества в едната посока,
веднага мускулатурата започва да ни балансира и да изкривява гръбначния стълб. Оттам се променя абсолютно всичко, което не е хубаво. Представете си само души. Искам да ви кажа, че една от нещата, за да мога да се лекува шума в ушите, е да дъвчете такива изсушени плодове. Когато дъвчете изсушени плодове, вие балансирате и масажирате подушните ямки. Това ви е един от методите, с които може да се подобри оросяването на кръвта. Подушните ямки се намират ето тук. Когато ги масажираме, ние стимулираме кръвообращението. Тогава разширяваме потока на кръв, тогава звука се намалява, защото вие знаете, че когато е стеснен, се чува движението на кръвта. Когато е разширен, вече няма, имаме кръв и няма шума от турбуленцията на движещите се частици. Така че, другото нещо, как се маха ушната кал, не с твърди предмети, а се капва с осалово масло или масло от чесън, две три капки, загряти лекичко, без да са горещи, и след това се премахва съответната ушна кал. Тя сама си изтича. Сусам, богат на цинк, изключително подходящо. Не се бърка с остри предмети в ушите. Включително и на децата. Не е противопоказано, защото децата почват да не ни чуват. Не искат това нещо. Защото ние им причиняваме щета, травма, болка. Ние трябва да си я платиме. Как? Като децата не ни чуват. Ушите, много често децата почват да секретират ушна кал. Знаете ли защо? За да не слушат родителите си. Особено когато има алергии, когато родителите не се разбират, децата проявяват в техната енергетика свойство да не чуват. Оттам, вижте как косвено ние увреждаме децата си. Когато родителите не се разбират, страдат децата. Те изграждат веднага автоматично рефлексия към това нещо. Така, любопитно ми е, някой правил ли почистване на ушите, като е спял с масло в ушите? Не разбирам. В смисъл, маслото в ушите се поставя, за да може да размекне ушната кал, и всъщност тогава ушната кал излиза. Това исках да кажа, да не съм го обяснил, може би. Пък Милена, ти може би питаш за други, дали имат опит в това нещо. Да спиш с масло в ушите. Може да, но нямам опит. Не мога да кажа тук, как сега предам се. А не пише с домашна ракия за загряване. Да, но с масло не съм му опитвала. Внимавай с домашната ракия, защото може да изгори ако е по-силно. Особено за деца. Мисъл, сусам, масло от чесън. Имах тук още някакви записани юлачи, бабини. Да видим къде са. Да, виждам тибетската медицина. Ще ви кажа, имам още малко време. Тибетската медицина, примерно, казва, че бръмченето на ушите се появява от увеличаването на вятъра в главата, който се натрупа в тялото, който се натрупва в главата и в бъбриците. Едно от упражненията за бъбрици, аз ви го дадох миналия път, с обръщане и ръката отзад на бъбрика. В същото време бъбриците, двете ръце отзад, и ги разтриват. Това нещо може да го направи. Всъщност, натрупването на тези звуци в ушите може да се случи от главоболие, може да се случи от гладуване, от постене,
от това да правим физически упражнения с, на празен стомах, когато се лишаваме от сън по същия начин. Бръмченето в ушите. Общо взето, бръмченето в ушите, ако не е акустично, то е много често свързано с стрес. Стрес, който се поражда след това депресия. Затова хубавото е да релаксираме, да балансираме тялото ни. Как? С медитативни техники. Другата техника, която мога да препоръчам, която практикувам аз, рейки. Изключително аз всъщност работя само с това нещо. Рейки, буквално на мен си го правя от, с контактно. Тези от вас, които имат рейки нива, работи изключително добре. На хората, когато идват, го правят от разстояние. От разстояние се работи в други държави. Първо ниво е рождено право на всеки човек, може да си го прави върху себе си. А второ ниво вече с символите, когато се работи, почват работата от разстояние. Тоест, друга държава, в друг град, на роднини, приятели, близки, които имат нужда. Това е да направиш баланса между лявата и дясна, т.е. да балансираш процесите. Така. Още едно упражнение. Ще ви дам 2-3 упражнения за ушите. Това е йога упражнение, които изпъваш от едната страна зад ушите ямки. Масажа на тези части са изключително важни за спиране на вибрацията на ушите, на шума. И тези упражнения, които са опъването, също са много показателни и благоприятстват това да спре шума в ушите. Така всъщност вие оросявате и всички и много други процеси в цялата глава. Така. Друго упражнение, което исках да ви кажа. Бръмченето ви го споменах. 2 още упражнения ви давам. Ето го много интересното упражнение с вакуум, защото вакуума влиза навътре и всъщност раздвижва тези елипсовидно завъртяните турбички, двойни турбички, които са нашия вестибуларен апарат. Звука на вакуума всъщност отива до там и оправя по някакъв начин нещата. Това е вакуум, дърпане и тибетската медицина го казва да се прави с звук, т.е. някакъв звук, или с сом, или с бръмчене. Този вакуум може и с така бързото дърпане, за да може да раздвижите вътре тези вълсинки, клетките, които буквално са свързани с невроните в мозъка, за да може да отключите процесите на това. Пробайте го, вие, които сте с баланс, дебаланс на ляво-дясно, нали, в ушите. Така. И още едно упражнение, който пее зло не мисли. Тоест, нотната стълбица до, ре, ми, фа, сола, си, до, сутрин, обед, вечер. Петър Дънов също я дава като решение. Пееме си до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до и връщаме до, си, ла, сол, фа, ми, ре, до. Може да задържаме. Пееме си го това нещо. Не си спомням колко време, но който пее зло на мисли, пеенето означава устата да се чуе с 2 уши. От двете страни да влезне да балансира нашето тяло. Изключително мощно средство. Теди пише, благодаря, всичко, което слушам е добро за моите уши. Благодаря. И аз ти благодаря. Хриси, благодаря, благодаря, пак благодаря. Ани пише, да, рейки е уникален метод. Не случайно една от най-важните точки са ушите ни. Благодаря от сърце. Така е. Започваме с очите, рейки. Тези от вас, които искат да разберат повече, може на лични да ми пишат, но започваме с ушите, слепоочието, ушите, главата. Тук са най-много точки. След това продължаваме надолу. Изключително важни за баланс на тялото. Искам да ви кажа, че когато си направим тези точки,
Вселената ни сканира, вижда, че сме балансирани и няма да ни прати в ситуация, в която има дебалансирана среда, в която ние да не обработваме информацията, защото нашия свят, който се подрежда отвън, е само защото ние сме подредени отвътре. Запомнете го това нещо. Ако ние имаме дисбаланс в органите вътре в тялото и в вестибуларния апарат и мъкнем чантата примерно само от едната страна, ние веднага даваме сигнал на външния свят да ни балансира. И той ни балансира, като ни праща човек, който да ни зашамари, за да може да ни даде принципа, в който да се променим. Ние му се обиждаме и започва процеса на тотална деградация в нашето тяло. Всъщност ние натискаме бутона за самоунищожение в нас. Това е, приятели. Терапията е да приемеш шума такъв, какъвто е. Е, сега ще ви дам, това ще ви е интересно и мисля, че с него да завършим. Космонавт, руски, ако не се лъжа, пред полудяване горе в станция Мир, защото непрекъснато, това е описано в дневниците, защото непрекъснато се появява една капка, се едно капе нещо и той полудява. Това са с месеци. Нагоре няма никакъв звук, нищо, обаче тая капка му се появява непрекъснато. В един прекрасен момент, след полудяването му, преди полудяването му, той решава да приеме, че нищо не може да направи повече по въпроса. И тази капка, търсила навсякъде в кораба, нищо не е открил, разбира се. И това капване, да кажем, или този звук от наподобяваш капка, изведнъж изчезва. Тоест, принципа на нещата е да ги приемеме. Когато ги приемеме, ние сме с мира. Смиряваме се. Не сме при мира, да правим примирие, а сме с мира. Тоест, принципа е да приемеме нещата, които ни се случват, и те изчезват, защото ние гасиме резонансно вътре това, което чуваме, защото ние подреждаме вътрешния си свят на този външен, а външния идва, за да ни отключи способности. Приятели, благодаря ви за... Значи бяхте днеска изключително активни, така че още веднъж ви благодаря за всеотдайността, за това, че отделихте от времето си, за да гледате тази изключително интересна тема за мен. Тези от вас, които искат да си направят или да направят повече енергия в тялото си, медитацията, която съм написал долу, се нарича медитация за повече енергия. В случая това е медитация за връзка с петте елемента в нашето тяло. Всеки един от вас, който иска, може да си я поръча долу в сайта. Аз ще го включа, да може да си има процедура по регистрация, за да може да... Тя е платена, 10 лева струва. Това е принцип, който искам да почна да го прилагам, за да може да тези от вас, които искат да има обмяна на енергия. Още веднъж ви благодаря. Пожелавам ви една прекрасна вечер и чувайте и слушайте. Чувайте с ушите, слушайте със сърцето, заслушвайте се какво има да ни каже природата. А всъщност тя ни говори много. До нови срещи!